Срещу това се подготвяше активно мероприятие в началото на властта на Тройната коалиция. Сигурно вече сте забравили, когато ви предупредих да внимавате с компаниите, да не ходите вечерно време по никакви вечерни заведения, нощни заведения. И вие винаги да гледате в задното огледало има ли кола след вас. Да, сещам се. Видяхте ли? Вие сте го забравили, нали? Да. Само, че има и такива моменти имало и то не е един и два. Знаете какво изпитва човек, когато отива на работа и пред фасадата на телевизията види два изгорели автомобила, на които пише СКАТ. Да стана практика по едно време. Да, спомняте си го. Или когато отива на работа и вижда как опушене прозорците, фасадата от поредния коктейл Молотов. Така че няма връщане назад, няма и огъване. Не ни е страх, така че няма защо да задавате риторични въпроси. До сега сме били подлагани на немалко атаки и нападки. Също така знаете, че буквално преди няма и месец завърши една от поредните проверки на властта, която стовари с цялата си тежест и с цялата си преднамереност и от която също мисля, че излязахме достатъчно достойно. Така че не са ни оставили. Иван Костов беше казал, че ще ни закрие. Така беше. Симеон Кобургоцки, когато дойде на вас, първата му работа беше да спре ефирното излъчване и той. От трибуната на Народното събрание негово величество господин Станишев, министър-председател, се закамваше на телевизия СКАТ. И не само той, Първанов. Първанов, мисля, че беше от Германия, категорично заяви, че пред телевизия СКАТ и телевизия без бъдеще, в аспект, че скоро ще бъде лишена от всякакво бъдеще, обаче ето нас снима, а те един по един си отиват си, идват следващите и ето, че стигнахме до този момент на нашето собствено решение да се ангажираме директно в политиката. Така. Господин Сталев, казахте, че след обявите са започнали да звънят телефоните. Питам ви не случайно, защото от малкото време, което успях да фърля по форумите, първите реакции бяха тотално плюене, ама плюене така, както българина може да плюе. Какво всъщност ви... Кой се обаждаше? Кой ви се обаждаше? Вижте, специално за форумите, там да ги оставим на страна, интернет и така нататък. Аз, между другото, наистина, днеска бях така извън Бургас, бях командировка, по едно време за GSM загрях. Явно тогава са били пуснати субтитрите, че по СКАТ, че се създава такава партия. Няма да крия, че аз съм така един националист, който още от 1990 година така съм свързан с националистически партии в Бургас, БНРП бях и така нататък. Десетки хора ми се обадиха. Какво ви казаха? Казаха, господин Сталев, ние сме за тази партия. Нито един не му оплю. Честно казано, нито един не каза нещо лошо за този проект. Просто наистина в България, не само в Бургас, България има една огромна ниша. След тоталния погром на ГЕРБ, след тоталното разочарование на хората от ГЕРБ, има може би 30-40% от хората, които гласуваха за ГЕРБ на предните избори, се няма да гласуват за тях. Има разочарование в партиите от Тройната коалиция, макар че там нещата са съвсем други. ДПС е етническа партия, БСП за мен си е също твърд електорат. Но в България съществува един голям вакуум. И ако не беше създаден такъв проект, такава партия, просто аз се страхувах, че на следващите избори излезете да гласуват, ще да бъдат 20-25%. Затова тази партия възникна може би малко по-късно, но точно на време. Защото в тази партия аз съм убеден, че сега дали ще влязат като членове или като симпатизанти и дали ще гласуват, това са хора от едно много широко ветрило, бих казал, в българския политически живот. Вярно, Национален фронт за спасение на България, както Национален фронт на Франция, примерно, и така нататък, е една дясна партия. Няма какво да се лъжим. Но ляво-дясно в България е толкова размито в последните 20 години, че аз вече не мога да кажа коя партия е ляво, коя е дясна. Ние, хората, които сме тук, не само тримата, говоря, но тези над 80 човека, които бяха на учредително събрание, и над тези хора, които ще дойдат след няколко дни в зала Бойчо Брънзов, това са хора от
различни, така най-широко ветрило на политическия спектър. Ще дойдат и хора, бедни пенсионери. Ще дойдат хора и бизнесмени. Аз съм абсолютно сигурен. Ще дойдат и много хора кариеристи. Няма какво да се лъжим. Няма какво да се лъжим, че в тази партия ще се опитат да влязат хора, които ще разберат, че на тази партия и на подобно на нея принадлежи бъдещето на България. Ние не можем да кажем, че след 2-3 месеца ще вземем властта или след 1-2 години. Но това е един проект. Един проект, който наистина трябва да изведе България от блатото. Трябва да спаси България. Брати и сестри българи, сънародници. Се обръщам към всички българи от телевизия СКАТ. Наистина, България загива. Виждате демографския срив на България. Виждате циганизацията. Виждате какво става. Виждате моторизацията. Виждате, че най-висши управленски нива се назначават хора примитивни. Аз, между другото, когато бяхме преди няколко дена на учредителна конференция, ами там имаше хора, и икономисти, и инженери, и журналисти, ами които сега, ако отидат да станат министри, ще са милион пъти по-добри от тези, които са в момента. Защо? Какво значи да си добър икономист, ако не си националист? Какво беше Милен Велчев? Може би е бил добър икономист, но този човек нямаше капка българска кръв в него. Затова, слагайки начало на този проект, ние казваме, че при следващото управление на България, местно ниво и парламентарно, първо, трябва да влязат хора патриоти, родолюбци, националисти. Трябва да влязат такива хора, каквито Симеон Радев описа преди десетилетия, строители на съвременна България, които тогава успяха само за 2-3 десетилетия да измъкнат на България от погрома на турското робство до 5-6 място по икономически стандарт в Европа. И това е абсолютно доказано. Тогава ние създадахме армия, която 30 години след априлското въстание достигна на 30 години, на 30 км пред Цариград. Това ние си поставим в момента. Бъдеща перспектива. Не е да влезем дали общин съвет ще бъде с 2-3 месеца или с 1 година. Това са светлите примери от правим един проект за бъдещето. Правим проект за България. Искаме специалисти, икономисти, инженери, журналисти, но преди всичко искаме патриоти, националисти и родолюбци. Защото няма държава, която да просперитира, ако е управлявана от космополити и от глобалисти. Няма такъв случай. Добре, нека обаче да видим и останалите, тези, които бяха една част, разбира се, не всички, една част от на това събрание, което приеха, т.е. това е инициативният комитет, който прие учредителната декларация. Колеги, дайте първия материал. В учредителната декларация съвсем отчетливо са посочени ценностите, около които се сплотяват гражданите за членуване, симпатизиране и поддръжка на партията Национален фронт за спасение на България. Именно териториалната цялост, суверенитета на Република България, единството, сплотеността, силата на националното чувство на нацията на българите и не на последно място просперитета, материален и духовен на всеки един от българските граждани. Това са 3 различни нива като ценности, които сплотяват, обединяват гражданите, карат ги да се чувстват съпричастни на идеите на партията Национален фронт за спасение на България. Тия ценности, прокламирани в учредителната декларация на партията, многократно са защитавани и изнасяни, показвани, подчертавани в програмите на телевизия СКАТ. По съвсем естествен начин водещите, репортерите, журналистите, работещите в телевизия СКАТ са били изразители на тия идеи, около които ще се формира партията. Няма начин партията да е лишена от членството на работещи в телевизия СКАТ, но тя не е само партия на телевизия СКАТ в никакъв случай. Тя е на всички тия, които бихме нарекли голямото семейство на СКАТ. Преди да отидем към коментара, предлагам ви да видим още един материал на още една знакова фигура от телевизия СКАТ. Колеги, дайте следващия материал. Националният фронт за спасение на България е призван да воюва за интересите на всички почтени хора, да прекрати бандитската разпродажба на печеливши държавни предприятия, извършвана от партия ГЕРБ и подкрепещата е партия Атака. Националният фронт трябва да върне достоинството на българските пенсионери, които трябва да получават полагащото им се, защото именно те построиха материални активи за десетки милиарди левове,
попаднали днес в ръцете на откровени мутри. Националният фронт за спасение на България е призван да реформира нечовешкото здравеопазване, превърнало гражданите ни в най-болните хора на Европейския съюз. И след като държавата се управлява от бившата номенклатура, а в парламента гласуват откровенно криминални закони, народът трябва да се съпротивлява. Тази съпротива ще бъде под знамето на Националния фронт, за който националните интереси трябва да стоят над всичко. Естествено, тези интереси не задължават да имаме достойна външна политика, която брани интересите на българите в съседните страни, интересите на българите по целия свят. Това е външна политика, която няма да слугува на новия голям брат, няма да изпраща военни контингенти в чужбина, за да проливаме кръвта си за чужди интереси, няма да превръщаме армията ни в окупационен корпус. Така, господин Симеонов, може ли да кажем, че в политическата история на България, в най-новата политическа практика, в момента всъщност сме свидетели на нещо уникално. Екипите от една телевизия национална с патриотична насоченост всъщност създава партия. Аз поне такива примери не знам. И включително и в съседните страни. Ами, аз предлагам да не се втренчваме в структурата или в ядрото на тази бъдеща партия, все още в процес на създаване, тъй като за тази партия присъдата ще бъде произнесена от времето. Мисля, че ние просто трябва да продължим да си вършим работата така, както се вършихме до сега в телевизията, но вече на полета на обществено-политическия живот, а времето и хората ще кажат дали сме успели и дали е била уникална партията или е била нещо неуспешно. Аз говоря като проект, т.е. всичко тръгва от една телевизия. Оттам се ражда и така партийният субект. Такова нещо никога не е имало. За това говоря. Така е, но все пак до голяма степен в основата на това решение знаете, че е и очакването на многобройните патриоти, които непрекъснато знаете, че се обаждат, настояват, очакват от нас. Истината за това късно създаване на партията е това, че ние очаквахме, че в политическия живот на България ще се появи някой субект, който да поеме, така да се каже, захвърленото знаме на родолюбието на национализма, но нямаме никаква възможност повече да чакаме, защото от тук нататък мисля, че може да стане фатално и най-вече тези стотици хиляди българи да няма за кого да гласуват. Това, което господин Старев спомена. Защото тогава с ужасна на пропорция ще се увеличат гласовете на етническата партия ДПС. И те ще влезат в управлението с такава страшна сила, че не 4 години, ами не знам дали ще ни стигнат и 2 мандата, да водим своята упорита и така борба от низините за тяхното отстраняване и игнориране. Това, което правихме от 1999 година насам. Защото изваждането на ДПС от директното управление на България, смея да твърдя, че това е заслуга на хората, които работиха в телевизия СКАТ и на тяхната непрекъсната последователна работа в продължение на 10 години. Сега аз тук няма да задам въпроси, които засягат външна политика, икономика, селско стопанство, идеология, ако щете. Няма да задаваме въпроси, това, което сигурно вълнува хората. Предстоящите местни избори, изграждането на